Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще играем Transform състезания. Разбира се, преди да започнем, ако искате още такива състезания, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Също така, в момента съм на почивка и съм извън България и ако желаете да разберете къде, може да ме последвате в инстаграма или просто да ми гледате сторитата. А сега ви пожелавам приятно гледане. Няма да видим картата. Картата, каква ще е така? Права! Трансформ. За момента изглежда доста лесна. Пух! Чакай малко, приема обиколки. Та, чакай, те избраха кратко. Това как ще го спечеля, аз бе, те ще го издупкат. Да те издупкат, защото аз почвам най-отзад. Виж го мизерника, влезе последен и една отпред. Не съм най-отпред, средата съм. Има още една линия пред мен, даже две линии. Луля, луля, луля! Беле, чакай, че аз ще го изтърва. Ще ти дам едно изтърване. Шумахи си спука гумите. Това е фейк Шумахер. Ти дам един фейк Шумахер сега, като спечеля. Дано те блъснат, дано! А ти си най-най-най-най-най! Ами аз съм най-най-най-най отзад! Спокойно! А, за тази работа имам буст! Бле, това моторист изпърча! Уу! Васе! Сега и ви имате буст! Пато тая кола не спира! Айде, чао! Къде чао, бе, мизерник? Майната ви, това защо е толкова буст? Намали! Аха, ще намаля, разбира се! Аз имам буст обаче! Имай си. Аз пък сега ще взема... А, контакт ли? Да! Ма не се бутаме, играем честно като да, всички състезатели професионалисти. Дано вземеш лайно, дано! Сега ще видиш едно. Това не е толкова зле. О, шит, аз взех дебело. Супер даймонд! Бате, защо хлъзга? О, не, ти си много по-бърз. Ти си много по-бърз. Не! Добре, бе, винаги по принцип първия с прокалнат късмет. Не е вярно, първия всеки път, ако се отдалечи от останалите и получава само добри коли. За да се запължи преди нам. Аз сега то не мога го настигна обаче. О, не. Мене ще ме настигнат с бустове, то какво кара, кое е тази супер... Той е бърз, да? Бля, то ме... ще ме издуха, брат. А, да но вземете букуци сега и двамата. Майната. Взехме старото Peugeot, как беше... Не взех чекпоинта. Той и аз не взехме чекпоинтите. GG. Аз затова не рискувах и минах през чекпоинта. Не цепих сега. Да. Аз... На мене ми показа и после не ми го даде. Много яко. Аз взех Неро! Не! Брат, това Peugeot! Това Peugeot си, брат! Къде си, бе? Малко напред с едно много дърто, старо, бавно Peugeot, брат. Ти си преди финиша. Ама съм с такова бавно Peugeot. Ох, добре, ще завърши. Айде, Peugeot за победата. Щях да спечеля, ако бях взел чекпоинта. И двамата щяхте да забиете, ако бяхте взели чекпоинта, ама така става, когато играеш със сигурност. И спечелих с някакъв пълен бутон. Брат, аз съм втори! Защо? Аз буквално се отказах. Гледай, а, ще завърши и трети. Брат. Ау, ще караме по онзи терен. Дано се изтресат всички някъде. Хеликоптер. Ох, мале. Еми, добре, живи и здрави, да видим. Ръвала е зад мен. Усещам, че ще рева. Не знам защо. От собствените си гафове, които ще направя най-вероятно. О, за 12 пъти ти така. Опа! Три гуми заминаха. Айде! Давай! Монстър, ти се обаждаш! А хората си нямат идея, а това поскочи! Нещо са объркали колите май!
Ето, виж руинерите къде изостанаха всичко. Да, защото подскачаха половината. Единия само скочи. Само един. Двама. И другите взимат слипстрим, дето задържат зад нашата задна част. Така, добре. Дръпнах на първо място аз. Аз взех толкова много слипстрим. И не спря, нали? Добре, първи трансформ. Иноватор, какво е това? Мотор? Охо! Добре, идеално. Ама ти можеш да спечелиш, бе. Аз съм трети, за тебе съм. Добре. Давай, моторчо. Някой взима слипстрим от мене, това не ми харесва. Да, браво. Дайте ми и вие, бе. Давам ти, чакай, чакай. Добре. Ако беше малко по-бърз мотора, щеш да е супер. Брат, дори с слипстрим не ви настигам. Какво е това, бе? Какво взех за Бога? Плаче ми се. Ти ме мина, не. Какво е това бързото? Как го караш толкова бързо? Какво е това? Букук е! Взимам слипстрим и едва ми да... Да. Ох, майко мила. Някой се преобърна тука. Бате, аз забравих, че не сме на контакти за забавик. Нали? По навик. Фелсър! Айде, аз съм мъртъв. Чао, Васе, с Богом. Какво взе? И погледни зад тебе. Е, не мога! Самолетът, това дето дърпа самолетите. Ааа! Еми, браво, монстре. А тия първите имат много хубави коли, между другото. Какво карат? Чай, не мога да видя. Айде, не покажи! Да му се не види. Аз ще покарам това на First Person. Скрам джет и когнесети. Браво. А това тука, дето ме задмина е с мотор. Васе, има един брикейт пред мене и не мога да го настигна. С слипстрим съм, пускам и буста за слипстрима и пак не мога да го настигна. Смятай. Добре дошъл в моя свят. А, че ли не завива, аз няма да зафиниширам сигурно. Ти объркаха пътя. Добре, Васе, първи съм. Васе, трябваше да стане. Аз поне тука съм господ на тия. Дай. 56% от състезанието мина вече. На какво си господ? Какво направи? На скъсяването, знаеш, обичам да читвам. Чопър. 90! Брат! Леле, не мога да повярвам! Най-после играта ме обича. И точно да, на дългата! Да, ми късмет, отиде в теб. Точно на дългата права човек! На най-дългата ми го даде! А това не е честно, ти целият късмет ми абсорбира. Аз съм 19, а не 17. И сега влизаме тука и... Какво ще стане тука? Някакъв джип взех! Невероятно. Вау. Лошо обаче. Само гледай да си първи. Еми гледам, ама... Кво е това с полицейската хотринга? Ще ме мине, защото е на дълга, брат! GG. Заминах. А е на финиша, нали? Ми преди финиша е точно, има още един трансформ, май. Да, има още един трансформ. Давай, моля ти се! От този трансформ зависи цялото състезание. Какво му даде? Стромберг! Стромберг, монстре! Стромберг! Не мога! Не мога пред мене! Ще се самоубия! Ще се самоубия, брат! Толкова хубави коли и то ще ме мине заради един скапан чип! Оу! Много завъртулки! Фак, дано да не се оставате кола. Ле-ле-ле-ле-ле-ле! Добре, че ще има трансформи. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Първо, хубавото е, че в началото... Не, аз още знам с какво съм. Да, пак с Уинзора съм. Ау! И то с другия. Ау! Мале, ще завивам 2 години. 3! По-точно. Чакай да па... Брат, ще го прецакам! Този блъз в началото ми е толкова задължителен с тази кола, че нямаше представа колко... Добре, взех го! Тайго. 4 човека се спукаха гумите, найс! Пляскай!
Искам да ми пляскаш на финиша. Къде замине директ това. Ти пак си напреде, бе, мизерник. Е, трябва ми някакъв адванчич, все пак съм с най-ужасната кола за това. Никой не ти е виновен. А само тръгнем да разглеждам колите, не знаеш, че след като си я локнал, може да я смениш. Ами, така е тука. Аре бе, той буста ще ми дойде, когато... Да, бра, той е завоя. Да, съм с този чуфлек. Аз тук по-зле да съм отпреде. О, мале, как парзарат гумите! Фак, точно казах, че е плавен завой и дойде това. И някакъв пич се самоуби. Добре. Чакай, че аз тук... Ай, сега ще боли много. Смяна, полицейски, охо, наскар. Акума, моторчо, ела тука, миличък. Махай се. Това не мога да заби, обаче, добре. Добре, дай. Ела, ела. Няма да стига, няма бе. Тос пък. Аз съм наскар, ще те убия. Да, да. Брата, аз не знам кога, къде му ръки. Нали знаеш, че моторите шибат колите повече? Той ми взима буст. А ти си полицейска. Не ми дава, пусни ми. Не, няма да ти пусна. Мизерник, ела бе. Даро вземеш лайно. Не! Не! Аз взех лайно. Як моторо. Стига бе. Ябус. Даже секси ми има. Добре, ти си пак ти късметлията, брат. Случва се и на мен някой път, да не повяра човек. Да не повяра човек, точно на правата ще ми даде бусче! На правата мотор. Айде, айде, смяна. Е, дай ми бус, бе, маняк! Даде ми Нисанч, дърпо Нисанч. Зион. Не, чакай, това Нисан ли беше, какво беше, мамка му. Не мога спра му. Мале, той обаче отпреде с много бърза кола. С супер кола е. Моята е добра. Неговата е по-добра, повярвай ми. Ох, мотор. Тя май знаят да цепат завоите добре тук. Гледай го този път колко. Много ясно, че ще зна... Аааа! Познай! Обърна ме мотор! Абе, пич, трай хардър, ей, нещастник ти беше, оня ли беше първи в началото и се опитваше с мотора. Е, сега ще видиш ти. Е, сега ще видиш. Като си знаеш... Брат, това е отвратително. Как мотор ще ме обърне, бе? Леле, боже, какво ми даде? АТВ. Ако карма да имаш. От уния. Бъгитата по-скоро. Смяна, моля те. Еле, вие сте много напреде, бе. Много преде. Добре игра, много добре, еми GG. Букук ли ти даде? Баканир. Супер. А на него му даде нещо много добро. Дай ми мотор, моля ти се. Току-що завъртях лимузина си това. Оу. Такси. Ударих се. Нямаше как да го взема това, брат. Тая писта е ужасна. Той затова си е гласувал за нея, защото си я знае много добре и си няма е игра как да я знае. Защо да я знае? Защото има няколко писти на това. Няколко, и какво като са няколко. Дяволите, някои от хората, с които играя едва нека, знаят пистите на изуст. Българи. Да, на мене ми даде хубава кола на края. И изтървах чекпоинт. Защото са объркали. Аз въобще не знаем, в смисъл, тази писта съм не играл, но нищо не помня от нея. Само след като мина това някакъв... Това под моста беше най-тъпия чекпоинт евър, който съм виждал. На паркинга ли? Да. А, там, аз там не можа да взема завоя и трябваше да обръщам. Какво е това? Опитах се да чете името, да прочете името, ръщам. Брикейт! Не, това тотално сама от вас. Няма да игра, защо има такъв завой точно пред финиша? Ми втори, как ти де? Факт е нещо. Да, ти си добра, аз това няма. Предположение, че он не знаеше пистата на Изус, нямам проблем. Брат, гледай как се ударих. Не, да те видим. Не, какво си взел? Ох. Тикам, това за мен е. Шарек мобил. Ма ти как се вършваш в момента? Трябва да си много по-назад с това. Не вярвам въобще да си се движил до сега. Мани. Ох. Да сметам явно замина в мини игрите, които ще видите след няколко дни. Защото там направо ги скъсах, но на състезанията... Ако клипът ви е харесал, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме зрите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте, бай-бай и до утре!